Здравейте YouTube! Снимаме втори епизод. Реших да правя малка, да го кажа, нещо като поредичка да си направя с Goat Simulator и това е втората ни игра. Така. Започваме. Тук с мен е Аз. Ерол съм коля. И тъй. Сега първо ще направим двата ритуала и тогава ще започнем да играем свободно, защото е по-забавно. Така. Значи сега първо влизате тук. Ето. И сега сте in the castle. Виждате, тук всички ви се кланят. Виждате, ето. Виждате? Кланят се овците. Там козите са. И сега... Така. Значи, вече сме някаква кръвни там. Ето, виждате колко е грозна упредницата й. Виждате колко е грозна вече. Не, че преди беше по-красива. Така. Добре. Сега ще направя втория ритуал. Така. Тос нещо иска да го... не го блъсна. Да, ето тук има нещо много забавно. Чакайте само сека. Гледайте сега. Така. Значи сега. Гледайте сега. Ето го на забавен каданс. Виждате как този камък ще смаже хорицата. Много радващо. Еро, какво правиш ли? Нищо, гледам клипа така. Добре. Умреде. Ето, огромният камък ги размаза. Туп! Колко епик изхвърчани от това мангал. Добре, да ходим за второто ритуалче. Ще станем някаква овца дявол. Така. Само да намеря пътя. Очевидно не е от тук. Знам пътя, обаче сега защо не го откривам. Ето го тук. В тази хубава пътечка. Хубава, ето ги факлите. Сега ще се замъгли малко. Така. Ето, идваме тук. Малко е гадно. Пускаме петовци. Готово. Ето сега. Ето да, точно така. Трябва да стане. Така. Ето, вече сме някакво си. Ето, направихме ритуал, изпечелихме чудмът. Така. Само да се изясни. Добре. Виждате колко не е грозна овцата. И виждате и предницата, която също е ужасно грозна. Но след като цъкна, вижте какво става. Всичко около мен става на една топка. Опа. Така. Но първо ще направя нещо по-забавно. Ще бутна и това чичката. Добре, запали се. Той беше много. Нима. Падай. Така. Оп. Хващам я с нашия велик език. Извличам я и отиваме към рокета. Така. Пускаме на забавен каданс. Виждате колко яко излетам. Върча се в кръг, разбира се. И влачим я подир нас. Но сега аз ще я дропна. Добре. Така. Да. Така. И сега малко фон. Ще се пусна по пазалката. Не мога да пея и кофея. Правя рими, удари ми. Говори ми. Защо мълчиш, бе? На тебе говоря, бе.
На мене? Да, предстои си. Яхо! Лудата овца пристига! Знам, че не е овца, обаче... Тя излета. О, виждате ли какво мога аз, а? Яху! Габи, той не е ли коза? Сета, знам, че е коза, ама... Та-на-на-та-та, летя си във въздуха. Та-на-та-та. Та-на-та-та. И той с коза умира ли някога? Имам, I have a perfect idea. Натам. Сетих се как да вляза при момиченци си. Натама! Козо! Що падаш? Ставай! Стига си спала! Габи, аз трябва да отварям. Чао! Чао. Та-на-на-на-та-та. Юху! Добре, не се получава той, което искам. Така, сега ще се качим тук. Има един чичка, който искам да бутна. Да, виждате колко гличнато се качвам. Така, изкачвам се нагоре. Хайде! Нагоре! Та-на-на-та! Добре, натам! О, натам! Натам, не! Марша! Добре, де. Добре, явно ще направя това. Да, това е епик.